Здравейте всички, които ме гледате, здрейте от Акота, аз съм Знака и като начало на това видео искам да ви благодаря, че станахме 5000 в този канал, който ме радва изключително много. Това означава, че все пак има доста хора, които се интересуват от аниме и от подобни неща. А иначе в това видео ще говоря за едно аниме, на което гледах с много подозрение. Искам да ви предупредя, че това може да бъде по-скоро нещо като разговор между мен и вас, въпреки че само аз ще ви говоря, но няма значение. Анимето, за което говоря, е Re Zero Kara Hajime Isekai Seikatsu, или на английски Zero Starting Life in Another World, или Life in a Different World from Zero и така нататък. Ще ви кажа защо не исках да гледам това аниме. Както знаете, има много анимета в момента, които са на тематика живееш си, изведнъж попадаш в някакъв различен свят или в някаква MMORPG игра или някакви такива. Просто от единия свят попадаш в друг и така нататък. На мен честно казано ме е омръзнало такива анимета, защото напоследък ги правят изключително много и помислих, че това нещо ще е боза. Когато почна самото аниме, някъде април месец, погледнах го, имаше хубав арта ми хареса, до някъде се бях навил да го гледам, но когато видях главната героиня и котката й, пак можем да го наречем главната героиня, защото те са едно цяло долу-горе, изглеждаха толкова лигави, съдържаха толкова лигаво, че аз просто бях отблъснат и спрях да го гледам. И чудите се какво се случи. Преди една седмица ми се гледаше нещо, защото като цяло през лятото не гледам, почти въобще не гледам аниме. Да гледаше ми се нещо ново и си казах, добре, айде да го цъкнат и да го видим. Викам, ще изгледам един епизод целия. Изгледах един епизод. Свърши някак си никак. И си викам, добре, ще изгледаме втория. То всъщност първия епизод са 2 епизода по там 24 минути. Тоест, да речем първия епизод е около 50 минути. Изгледах го. И в крайна сметка, след като изгледах двете части на първия епизод, на мен ми хареса. Не очаквах, но имаше нещо, което ме тикаше да гледам още. И изгледах още един епизод. И изгледах още един и още един. И така, в крайна сметка, за няколко дни, защото не гледах дълго време, за 2-3 дни, или там някъде, успях да настигна анимето. Анимето ще има 25 епизода. Днес излезе 23-я. Днес след като го изгледах, реших най-накрая да направя това видео, защото си го мислех още като почнах да го гледам анимето, защото не ми е правило нищо впечатление от много време. Между другото, в момента ще видите самите статистики на анимето, т.е. кога се случва продуценти, лицензори и така нататък. Нещата ги вземам от My Anime List. Само ако искам за историята да ви кажа, ще се опитам да не спойлвам, защото знам, че може би някой от вас сега за пръв път чувате, ще искат да го погледнат, защото ще ми е станало интересно или нещо такова. Анимето, както казах, е от този тип, в който докато се живееш нормално живота, изведнъж се озоваваш в друг свят. И в случая главният герой Субаро, мисля, че от магазин излизаше или от нещо такова в началото. Нещо купуваше, не помня. И изведнъж се озова в друг свят, фентази свят, някаква средновековна тематика. И знаеше какво се случва. Малко след като пристигна, го нападнаха някакви гангстерчета тамошни. И тъкмо когато се мислеше, че е обречен, го спаси главната героиня, която тогава все още ми изглеждаше много лигава и се казва Емилия. Това по-късно. Да, това беше Лекс Пол. Сателла се нарича в началото. На нея обаче се е откраднала една значка, която значка тя може да участва в избирането на нов владетел на страната. Това по-късно в анимето ще се разбере. Идеята е, че за да я благодари, той тръгва да й помага, той поне си мисли, че помага да се намери значката. Случва се какво се случва, той умира. След като умира обаче, интересното е, че той се респалва, така да го наречем, на същото място, по същото време, когато се е появил за първ път в този свят. И така, в крайна сметка, искам да ви обясня, че всеки път, когато умре, той се връща в началото. Другите не знаят за неговото съществуване, т.е. единствено той помни какво се е случило. И за да не се върне на същото място, което е бил, той трябва да направи това, което е имал за цел. Как да ви го обясня? Много е странно. В началото анимето ми беше много объркващо, защото не разбирах какво точно трябва да се случи, за да не се върне той в началото.
И си мислех, че всеки път като умреш се върне в същото начало, но имаше случаи, които като умре се връщаше пак по-назад във времето, но не в началото. Не мога да разбера. Тоест той се опитва да промени събитията така, че нали, всичко да е наред в света, защото нали, трябва да има нещо, което да се прави в анимето, той да е добрия и така нататък. И да не умре. Както и да е. Продължавам с още малко, което може да се чете за спойл лекичко, но това е просто... Така че, ако не искате да ви спойвам, искате да гледате анимето, може да спрете тук да гледате видеото. Ако сте гледали анимето и просто искате да чуете какво ще кажа и после да коментирате и вие в коментарите, гледайте. Та после се пристига в едно имение в дома на Емилия. Тоест той не пристига, е откаран там, защото нали, събужда се там. Имението е на Розвел, или Розвел, не знам как трябва да се прочете на български. И от тук нататък за мен ролята на Емилия като главен герой престана. Престана, защото буквално, може би в 10 епизода тя се появяваше само за 5 секунди, а имаше такива, в които въобще не се появяваше. За мен от тук нататък главната героиня стана Рем, която е прислужница. Има сестра на име Рам и много се приличат, косите им са различни. В крайна сметка се оказва, че тя е влюбена в Субаро. Въпреки че преди това иска да го уби, заедно с сестра си и го убиват няколко пъти. Но той естествено се опитва да промени събитията и ги променя. А причините, поради които искат да го убият е защото той има нещо от една много зла вещица в себе си, които всички мразят. И тя мрази всички. Омразата е взаимна. Накратко, те искат да я унищожат, а тя иска да унищожи човечеството и по някакъв начин той излъчва някакво такова излъчване, което е свързано с нея. И всички го подозират заради това. Както и казах, с Рем така нещата вървят, т.е. тя го харесва, няма значение. Аз я виждам нея като главната героиня. Не знам, просто Емилия ми е някаква досадна лигава, няма значение. Напишете в коментарите какво мислите по този въпрос. За мен лично Рем е много по-готина героиня. Повече участие взема Биса с лошите. Някъде по-към края на анимето имаше някакъв култ на вещиците, някакви откачени хора побъркани, които са подчинени на тази злата вещица, която ви казах. И майндбола в цялата история, т.е. има много готини моменти, аз просто не го споменавам, за да не бъде чак толкова голям спойла. Опитвам се да не издам кой знае какво, т.е. казвам ви неща, които ще гледате анимето, но няма знаете кога ще се случат, защо ще се случат, така нататък. Това, което ме изкефи на последния епизод, който гледах преди 15 минути и реших да направя това видео, беше, че главатаря, така се каже, на този култ на вещицата, се всели в Субаро в главния. От доста време той не беше умирал в анимето, т.е. не го беше връщало назад в някакъв момент, но сега се наложи да го убият. Естествено, те не знаят, че след като го убият той ще се съживи, той поиска, право се молеше и те го убиха. Тъпото беше, че епизода свърши точно там. Сега трябва да се чака една седмица и не знам какво ще се случи с него. Ще помоля, ако някой е чел новелата, да не спойлва, ако може. Но мога да кажа, че това е едно от анимета, което ми е направило най-голямо впечатление. Може би за тази година. Аз тази година не съм гледал никакви анимета почти. Тоест опитвам се да ги гледам, ама са някакви тъпи, които не са оригинални и не ми харесват. Очаквам на Нацуно Тайзай, т.е. той излезе първи епизод от новия сезон, но няма нито една английска група, която да се вземе да го преведе като хората. Има някакви умрели субтитри, които са по-зле от такива, които ще направите с Google преводач. Няма значение. Това е накратко. Това не беше като, как да кажа, като ревю на анимето. Може би като излязат последните 2 епизода, т.е. другата и по-другата седмица, ще направя обзор на анимето като цяло, ще коментирам подробно. И ще бъде естествено с много спойлери, така че това беше така малко по-спойлер фри. Свободни сте да коментирате отдолу неща, които са ви направили впечатление от анимето. Какво мислите за него, как мислите, че ще се развият нещата. Ще помоля без спойлери, ако може. Аз бях Знака, ще се видим следващия път. Чао!